И здравейте хора, втора част настъпи на реакцията ми Линшо срещу Лили Аначкова. Но преди това може да се абонирате за канала и да оставите един лайк на видеото за още такива видеа. И ако направим 70 лайка, не, всъщност ако направим 50 лайка, ще направя трета част, възможно най-бързо. Нека да продължим с реакцията, тъй като вчера реагирахме вчера. Миналия път реагирахме на двете, Линшо и на Лили Аначкова. Време е да реагираме на Дари Овчарова. Това на какво ми напомня на Изабел Овчарова. Сякаш копира Изабел Овчарова. Така де. Нека да пускаме. Хей, аз мислех да остана без коментар. Хей, ти каква? И да ви забият нож от толкова... Хора, какво стана? Аз мислех да остана без коментар. Хей, ти каква лъжкиня си? Каква? 10 минути по-рано, преди всички видеа да бъдат пуснати официално, Лили пише на Матео: може да кажеш на всички от каста да нахейтят Лина. Добре, Лили отново пише: само им кажеш да споменат в края на видеото, че трябва да отидат и да изгледат русалки. Окей. Тръгнали сме да даваме коментари, що така забрави, че има още 10 човека от каста да знаят истината и на бръщолеви. Толкова много лъжи ден преди русалки за някакви гледания майна. Наистина ли го направи това? Наистина ли заби поредния нож в гърба на Лили? Аз само това не мога да си обясна. Хубаво разказваш някакви съчинения, ама дай поне да са малко по-реалистични. Май, доколкото си спомня, миналата година целият TikTok хейтеше Лили и Иван и ти беше човека, който лично на мен ми каза: не, Дари, не се занимавай, не дай да я защитаваш, тя не... Да не би да имат предвид с това. Иване, може да те опитам яйцата? No, yes. Come on, baby. Иска. Май тази година иска, а? И междувременно, какво прави ти? Какво прави ти? Ако си забравила, ще ти припомна. Ходи и плю Лили и обяснява Къде е плюва, човек? как той било малко, тя си го била заслужавала. Ами гледат 9 годишни деца. Нормално да го заслужава, принципно. Не трябва да правят това. Как ще прави такива неща пред децата? Имайки предвид, че 90% от тия видеа си ги снимала лично ти. Разкри се тъмната истина. О, какво? Какъв кадър спрях? Добре, нека да пуснем. Да, знаех това. Наистина ли избълват толкова лъжи по адрес на Лили? Лили, която много добре знаеш, че никога от нейната уста и за най-злия човек не е излизала лоша дума и тя би му намерила поне едно положително качество. Защо забравяш частта, че ти се буташ само до хора, които в момента са вайрал? И в момента, в който им спре славата и има някой друг по-вайрал, ти си там. Ей така, като пчеличка. Здравейте, пчелички. Добре, да. Що пропускаш частта, че миналата година, когато си дала душата за русалки, всъщност ти я даваше за себе си, тъй като Лили и Иван от теб искаха едно нещо, а ти правеше нещо съвсем различно. Слагаше себе си винаги на първа линия, за теб да има най-яки кадри, за теб да има най-готини едити и Лили дори това изтърпя. След всичко, което ти избълва... Ами, не знам, не съм гледала русалки и не мога да кажа, че Линшо прави точно така, така че нека да продължим с реакцията. По нейн адрес, аз държа да ти кажа, че това момиче задържа мълчание през цялото време и нито веднъж не си позволи да каже една обидна дума по твой адрес. Въпреки това, че ти настрои всичките си фен профилчета, въпреки това, че е спух... Ама тя буквално... това... Линшо каза: не дейте да отивате да хейтите. Тя... Няма да коментирам, хора. Турмоз. Въпреки това, че ни заплашва лично нас, писана хора от каста ти, Мила, да обясняваш как много лошо щяло да стане само името ти да се било чуло в сериала. Това защо не го спомена или де да... Но човек, то са чу името й. Вижте. Сега ще ви пусна отказ да видите. За ситуация. Тръпки ме побиват. Важното е, че сега всички сме добре и сме заедно. Не всички. Да, не мога да повярвам, че техните я преместиха да учи в чужбина и повече никога няма да я видим. Да, и аз обаче сега сме само двете и трябва да свикваме с това. Не знам. Хора. Отказвам се, не знам. Знам, може би някаква паралелна вселена се е случила. Еми да, в паралелна, там където са супергероите.
Наистина ли за пореден път за едни лайкове ти отново си готова да саботираш някой? Честно, ето имаш ги. Браво! Браво, Лина! Браво! И вие ги имате. Браво! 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 Не знам, виждате снимки, колко гледания получават русалките и колко лайка. Пък глупостите, които наговори за филма на Боби, това повече е черешката на тортата. Ама аз също бях поканена. Също му отказах и не участвах. Само, че това не мисля, че е повлияло на ролята ми в Русалки. В смисъл, това са два различни проекти. Да, мисля, че там тя излъга, принципно, но не знам. Поне аз така мисля. И тая Дария Овчарова така мисли. Или копирачката на Изабела Овчарова. Нищо. Да. И така отвори темата за вампирите от Норич. И я кажи, че и там беше сменена, защото беше супер несериозна. И аз си кажи как Боби те издирваше и ти се измолваше за тия епизоди. И ти въпреки всичко пак супер несериозно му ги изпращаш 2 часа преди да трябва да бъдат публикувани. Как да не те смени? Защо? Какъв е проблема тогава? Смисъл? И какво 2 часа преди да ги качи, той може да направи тъмнела пича. Може просто веднага ще го качи, тъкмо готово е. Що да не те смени? Даже много те изтърпява. Браво на него, че търпи. Аз не съм от хората, които търпят, обаче браво на него. Просто е грозно да се правиш на жертва, имайки предвид, че миналата година ти беше тая, която казваше този няма да участва и онзи няма да участва, кое... Не знам, не съм бил на каса на Русалки там как го снимат, но браво на Линшо, че изкарва хора от сериала. Но мисля, че Лилия Начкова е тази, която трябва да ги изкарва, защото в смисъл, не сериала като цяло, в нейния канал се качва. Що не се случи? Чакай. Наистина ли не можа да запазиш достоинство и просто да я поздравиш за вложения труд, ами направи толкова ефтино? Тя буквално я поздрави. Каза, че си пази Русалки в сърцето. Сега ще видите какво каза буквално. Виждате го в момента. Заслужавах хейт в тази ситуация. Аз все още си пазя Русалките в сърцето и все още си го усещам като моето бебче, нещо, за което се грижих цялото минало лято и не искам да се провалят или нещо такова. Но това ден преди нейната премиера, само да я саботираш. Наистина, към момичето... Според мен не е направено за саботаж, както казах по-рано, но тя така мисли, опа. С което ти живя. Живели са заедно. Не знам. С което се храни. Хранили се заедно. Виждате снимка. Нещо, което беше неизменно до теб. Момичето, с което направи сума ти рекламни кампании. Наистина ли я предаде за пореден път Лина? Защо? Ето за това хора ние не давахме обяснения защо Лина няма да участва. Защото... Да, но тя даде обяснение първа. Вие просто... Не знам, сега ще видите. Много държахме вие да продължите да си я харесвате като креатор, като създател, защото тя... Тогава защо продължаваш да я хейтиш? Мен ме изнервяш буквално. Тя е готин образ, но не е читав човек. И защо трябва да ви настройваме срещу нея, като това са едни задкулисни истории, които нека да не достигат до вас. Понякога наистина е по-добре да не знаете какви сме в реалния живот, защото много бързо ще ни намразите. Със сигурност вече те намразих. Макар да не те гледам. Аз до последно се опитвах да си обясня твоето поведение по някакви начини в главата си, но след това видео даже се радвам, че го направи, защото така поне всички могат да разберат действителната причина, защо ти не участваш. И тя е, че ние сме едно семейство, а в семействата няма говорения зад гърба, в семействата няма предателства. Точно каквото е и твоето видео за пореден път към проекта Русалки. Мразя реклами. Аз мисля да оставя без коментар по тази тема. Може ли да върнем кадъра, защото езика на тялото те издава малко? Прехапване на устни. Несигурност означава това. Погледа... Дали? Нека да питаме чат GPT. Опа, какво каза той? Това означава, че
Тя, смисъл, не аз знам какво си мисли тя, но не е точно така. Толкова репетирано изиграна, защото целият каст на Русалки преминахме през един мини курс на актьорско майсторство. Повярвайте ми, това няма как да бъде истинска реакция. Това е нещо, което е репетирано, което е говорено, което е мислено. Клатенето на краката й, поведението й, интонацията й. Повярвайте ми, аз и Дари се правим на такива в сериала, когато трябва да се мазним на... Вие извън сериала сте такива и са мазните на Лина. На Лили. Опа. Май Лина стана Лили. Нищо. Опа. Отново сгреших. Нищо. Пускаме го. Лили и русалките. В този живот предателите са винаги около нас. Деца, трябва да запомните нещо. Всеки един от вас ще срещне приятел. Ето, тя буквално си казва, че хората, които гледат това, са деца. Не знам какво мога да кажа по въпроса, тъй като този скандал не е създаден за деца и всичко в него са някакви простоти, които децата не е нужно да знаят смисъл. Ще продължим нататък. Приятел, любов, дори част от семейството. Всеки един човек може да те предаде. Когато държиш на един човек, ти няма как да му забиеш нож в гърба. Когато предадеш някой, не очаквай този някой после да не те премахне от живота си. Повярвайте ми, предателите са много нагли същества и те могат да играят жертвата, макар че те са виновни. Относно Лили, искам да кажа, че това е най-възпитания и скромен човек, който познавам. Повярвайте ми, аз не допускам много лесно хора до себе си. Много хора ме питат, какво правиш там, бе? Защо си с тия хора? Повярвайте ми, ако за вас Лили в социалните мрежи е малко по-легава, повярвайте ми, това е най-възпитаният човек, който познавам. Иван? Да, най-възпитаният човек. Най-възпитаният човек с Иван са най-възпитаните буквално. Иване, може ли да те опитам яйцата? No, yes! Come on, baby! В целия YouTube. А както знаем, най-възпитаните хора в YouTube са с най-много абонати. Да. Знаем го всички. Всички ютубъри го знаем това. Лили се съобразяват с 20 човека, угаждат на 20 човека, не дават пряка дума да се каже за този или за онзи. Това... И за това Лили е казала, тая Ева махам миналия сезон на Русалки. Да, разбирам. Е истински екип. Вярвай ми, Лина, разбирам те, но много неща са се променили. Ако има нещо, сядаме на една маса. От кога са се променили? В смисъл, от преди седмица, от преди месец, година? И си го казваме 1, 2. Хайде заберете се. Аре да се свърша този скандал, че на мен писна. Ще има и трета част, казвам ви. Да, сега след малко ще спра видеото, тъй като не ми се реагира. До тук ще спра, да знаете. 2, 3. Това е най-хубаво, защото който играе зад кулисите, никога не излиза на сцена. Да, това го знаем всички. Което е деца, с този клип, тя иска да покаже, аз съм слаба. Аз не знам какво да направя. Тя просто каза... не знам. Тя каза да гледаме Русалки и не е казала да са хейти. Каза, не дейте да хейтите всички от каста и от това, всички. Не ги хейтете. Ама те все пак вие все пак сте ги хейтили и сега те от каста на Русалки веднага да нахейтят Лина, че го е направила. А тя каза да не се хейти. Тя не е изгледала до края видеото. Ама веднага, вижте какви мимики, вижте. Трябва да забия още един нож в гърба, за да привлека внимание към мен. Много ниска топка. Това не е професионално по никакъв начин. Това не е инфлуенсър, на който децата могат да поддържават, защото предателите винаги играят жертва. Но да знаете, никога не вярвайте на едни мили погледи, с които аз и Дари сме много добри в сериала, но пак забиваме. Втори път го направих. Добре. Браво, в сериала не съм гледал сериала и до тук. Сега тя ще каже, гледайте Русалки днес в 8 часа вечерта. Сега ще видите. Да знаеш, че няма лошо.
Независимо какво кажеш, какво направиш, няма лоша реклама. До вечера, 20 часа, Русалки, втори сезон, първи епизод. Ще бъде Какво ви казах, хора? Какво ви казах? грандиозно. А след сериала ви очаква нещо още по-голямо. Целият екип толкова се е постарал. Ще бъде много яко, хора. Поне да ни беше издава какво ще стане. Аз не мога да повярвам. Толкова много вложихме в този проект. Тези, които играят зад кулисни игри, никога не излизат на сцената. Това го казах да за втори път, човек. Много в профила на И това за втори път. Лилия Начкова. Научете се деца, не само деца, младежи, да четете хората. Да. Очи, тяло, всичко ги издава. Трети път го направих, хора. Не знам. Се тая. Да чуем. Обичам. Благодаря, че ме обичаш. Ами хора, това ще бъде от видеото. За пореден път кринжнах. Да ви харесва видеото. Абонирайте се канала, оставете лайк на видеото. И чао от мен.